Общинският съвет в Стара Загора развали договор с фирма Nelson Чистота ООД. Това е дружеството, което извършва почистването и събирането на битовите отпадъци в Стара Загора и в селата от общината. Решението е, че договорът се развали от 7 юни тази година заради неизпълнение на задълженията на дружеството, регламентирани в допълнителното споразумение към концесионния договор, което е подписано на 1 ноември 2012 година. Концесионерът трябваше да осигури до 1 февруари тази година 7 специализирани автомобила за сметоизвозване, притежаващи сертификати за екологичност Евро 4 и Евро 5. Към 29 май, когато Общинският съвет развали договора на извънредно заседание, ангажиментът не е изпълнен, заяви вносителят на предложението Общинският съветник Тихомир Томов. До 7 юни комисия, в която влизат кметът на общината Живко Тодоров и представители на всяка от групите в Общинския съвет, ще договарят временно възлагане на извършването на дейностите по поддържането на чистотата на Стара Загора. Това ще стане чрез процедура по договаряне и без възлагане на обществена поръчка. Комисията ще организира и открита процедура за определяне на изпълнител на дейността по реда на Закона за обществените поръчки. Има процедура, която е гласувана в момента в Общинския съвет, за процедура договаряне без обявление, защото няма друг вариант, по който да се постъпи в момента. И когато се направи тази комисия, ще бъдат приети оферти, които постъпят при нас и разгледани. Според кмета, дейността по почистването от времени и изпълнител на дейността ще продължи около 3-4 месеца до избор на нова фирма. Решението на Общинския съвет мотивира председателят Емил Христов. Спомняте си, че в края на миналата година ние в Общинския съвет обсъждахме много внимателно и разгорещено как да постъпим и тогава наделя мнението на общинските съветници, че е по-добре да продължим договора с настоящия концесионер, защото наистина към момента тогава нямахме толкова големи претенции към изпълнението на неговите задължения. Наделяха и безпокойствата, че в настъпващата зима може да се окажем приклещени в капан, да нямаме фирма, която да извозва отпадъци и да чисти града. Тези безпокойства и тези аргументи тогава послужиха за продължаване на договора с настоящия концесионер. От тогава до сега обаче настъпиха редица обстоятелства и промени в обстоятелствата, които доведоха до днешното решение. Действително имаме редица оплаквания. Те са и от кметовете и кметските наместници в селата, от квартал Лозенец също, за недобросъвестно изпълнение на задълженията по почистването и по извозването на отпадъците. От друга страна, концесионера не в срок изпълнява до момента задълженията, които самият той прие с нарочно писмо и които Общинският съвет в решението си за удължаване на срока на договора прие, именно доставане на автомобили, които да отговарят на съвременните изисквания. Особено безпокойство предизвика и това, че данните, които изнесе господин Томов на председателския съвет, водят до определени изводи. Те бяха споделени и в залата. Мисля, че решението на Общинския съвет беше логично следствие на всичко това, което се случи през последните няколко месеца след вземането на предишното решение на Общинския съвет за удължаване срока на договора. Емил Христов добави, че данъкоплатците по никакъв начин не са били ощетени от допълнителното споразумение с Nelson Чистота от края на миналата година. За 2013 година беше подписан на анекс, плащанията няма да бъдат индексирани, нещо, което до този момент не е правено. Независимо от повишаването на цените, както на горивата, така и цената на труда и на много други консумативи. Така че от тази гледна точка са защитени парите на данъкоплатците и техните интереси. Бих отбелязал все пак, че качеството, което на услугата, което предоставя концесионера, не е чак толкова влошено, че да спреме плащанията или да правиме каквото и да било. Това нещо също беше изтъкнато в разискванията. Най-важният въпрос за всички жители на община Стара Загора е да бъде гарантирано сметосъбирането и сметоизвозването в периода след 7 юни до избор на нов постоянен изпълнител на дейността. Имаме гаранциите и уверенията на кмета, че администрацията, ръководството на общината ще направи всичко необходимо, колкото се може по-безболезнено да стане смяната на концесионера.
Аз самият бих призовал съгражданите ни да проявят търпение и разбиране, защото не изключвам да има временни затруднения. Това нещо се е случило във всички градове, където бяха сменени концесионерите, където услугата обаче след това придоби нов вид. Тоест беше изтъкнато и при дебатите от общинските съветници, че след конкурса се надяваме, че цената на услугата наистина ще бъде понижена и че качеството ще бъде повишено. Във всички случаи обаче вече имаме гаранция, че това, което се прави, ще бъде съобразно закона и най-важното ще бъде публично открито и гражданите ще имат във всеки момент информация. Емил Христов добави, че гарант за прозрачност ще бъде комисията, в която ще участва кметът и представители на 12-те групи в Общинския съвет.